В днешното издание на рубриката Южна Америка в развитие ще коментираме темата за полицейския произвол и насилие, които провокират недоволство и протести в Латинска Америка. При нас е Стоил Цицелков, политически анализатор и европейски наблюдател на изборите в Южна Америка. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте. Започваме с поглед към Бразилия, защото оттам дойде повода за този разговор и тази тема, която определихме. Тя е провокирана от новините за поредната смъртоносна полицейска акция. Този път по време на която загинаха 10 души. Бразилските власти потвърдиха, че поне 10-ма са загинали при полицейска операция в Рио-де-Жанейро, чиято цел са били престъпни банди и наркотрафиканти. Според съобщението на полицията, срещу органите на реда е открита стрелба и те са се защитавали. Този случай обаче увеличава броя на жертвите при подобни акции до над 40 само в последната една седмица. Чести ли са случаите на смъртоносни полицейски операции в Бразилия? За съжаление, да. Там е винаги така баланса между правата на гражданите от една страна да бъдат свободни, да се придвижват свободни, но от друга страна и правата на гражданите да не бъдат заплашени от бандите. Винаги е бил много труден баланс, специално в големите метрополиси на Бразилия. Там е един различен свят от останалата част от Бразилия, в Сао Пауло и в Рио. От една неправителствена организация, която изследва полицейското насилие, правата на гражданите, тя се казва Институто Мариеле Франко. Той също е политик, който уби 2018-та. Той е много силен адвокат против полицейското насилие за разглеждане на индивидуални случаи. Всъщност от нея разбираме, че само в Рио-де-Жанейро само за тази година има 125 убити при 33 подобни нахлувания, което доведе до много критики от международни организации, от Amnesty International. Даже прави впечатление, че и вътрешния министър, министърът на правосъдието на Бразилия също разкритикува непропорционалното използване на сила при подобни акции. Какви обикновено са целите на такъв тип операции и защо завършват със смъртни случаи? Защото те се съпротивляват престъпниците. Обикновено целите са им наистина престъпни банди. И сега така са се похвалили, че сред убитите има и така известен наркотрафикант, човек, който е свързан с трафик на хора. От друга страна обаче има и двама убити полицаи. Общо взето, известни са, аз не знам как е на български думата, има един английски израз trigger happy, че са много щастливи да дърпат спусъка. Прекалено лесно властите зад униформата си позволяват така да превишават своите права. Това е нещо, което се случва общо в цяла Латинска Америка. Изобщо да имаш там елек униформа, някакъв вид да си представител на властта, овластява повече, отколкото би следвало. Наред с отговорностите, по-скоро дава и доста свобода. Трудно се преследват такива представители на закон. Има много малко осъдителни присъди, при страшно много подадени. И всъщност едно от нещата, които се въвеждат сега, това е чрез технологии да се опитат да се борят срещу тази прекалена воинственост на силите. Случай точно даже от Бразилия, където с 61% са паднали убийствата, които прави военната полиция, както ги представят тези боди камери. Така че Лула сега спомена, че би го наложил и на федерално ниво. Да, това е сработило в част от регионите, в които полицаите носят камери. Трябва наистина да направим все пак и разграничението между военните полицейски сили и обикновените полицаи, при които такъв тип нападения и смъртни случаи са много по-редки, но по-така специфичният тип полиция, този тип военния, при тях са по-чести такива случаи. Интересно е също каква е обществената и политическата реакция в страната на подобни операции и подобни смъртоносни случаи. Вижте, това е, то не се е от нас само и за Бразилия, това е за цяла Латинска Америка, може да говорим генерално. Ето, взимаме повод от Бразилия, но може да споменем и други случаи. Среща се с широко одобрение. Общо взето, самата идея в Латинска Америка за ляво и дясно обикновено е между
те свързват лявото и повечето партии се представят като Партидос Либертадорес, те са на свободата, на свободите, те обикновено са с червени цветове, с петолъчки и те са свързани с завишена криминална активност. Обикновено, когато те са на власт, така се случва. Докато тези така наречени сини националистически партии, по-свързани с Запада, обикновено директно свързани с САЩ, те обикновено налагат едни по-строги закони. Те са по-вероятни да въведат вечерен час, да има кафе-пета за проверка на оръжие, нещо, което много от гражданите виждат пък като нарушаване на свободите им. Така че този тласък между двете, то обикновено се използва и за политическо говорене. В случая показателно е, че Лула е ляв политик, силно ляв, един от най-левите и изобщо най-разпознаваемия, може би, ляв политик в света, на световно ниво. Той обаче така налага тези по-скоро свързани с дясно управление мерки. Такова нещо се случи и в Перу, когато избраха президента. Той обаче после беше, чрез импичмент беше заменен от неговата вице-президент. Тя също наложи много строг контрол по улиците и дотолкова доколкото има протести срещу това, те са от част от обществото. Друга част ги подкрепя. Тоест, няма еднозначно. Зависи от коя страна си, както се казва. Как обаче се чувстват гражданите в такива държави? Интересно е, че тук в студиото сме говорили за други страни от Латинска Америка, в които има проблеми с сигурността и безопасността. В Бразилия не сме я споменавали сред тях, но очевидно и там има такъв проблем. Как се чувстват гражданите, личната им сигурност и безопасност? Как се възприема там? За съжаление, миналата седмица говорихме и дори Еквадор, вече е държава, за която се говори с притеснение, с много сериозно. Вече се говори, че тя е станала наркостейт, наркодържава. В Чили, традиционно, може би най-така скучна и спокойна от всички, вече не може да говорим за скучна и спокойна. Там също има сериозно увеличение на престъпността. Гражданите се чувстват застрашени, но трябва да кажем, че и често, например, в случая на Чили конкретно, това се дължи също и на медиите, на начина по който се представят тези случаи. Защото да, ние, например, в Чили имаме 32% увеличение, но то води до една огромна несигурност. Увеличение на смъртни случаи, на убийства от миналата година. Но то е преекспонирано, то е така, както и в България по някакъв път се случва покрай някакъв случай. Изведнъж медиите се заливат с един тип новина. Изведнъж новини, които са били там дълго време, никой не ги е споменавал, са ги замитали или не са били много популярни. И сега изведнъж те се претоплят, създавайки една масова психоза сред обществото. Това се случва и там, отново казвам, по политически причини, преди избори, след избори. Така че президента Борич в Чили наистина има тази нелека задача, защото ако погледнем за какво става дума, там убитите като абсолютно число далеч не са толкова много. Не искам да звучат цинично, но те като абсолютно число не са много, а и като процент от население пък все още са много малко. Тоест все още Чили може да се смята за някакъв остров на сигурността и безопасността в Латинска Америка? Да, определено. Със сигурност е преекспонирано, нали, въпросът. Това се случва в някакви квартали на Сантьяго. Обзето е вече доста локализирано. Но показателно е, че популацията, хората при допитване, вече 95% от тях одобряват полицията да носи огнестрелно оръжие. Докато през... Това е новия закон, който беше приет в Чили. Да, с огромно одобрение президента Борич. Докато 2019 едва 50%, даже под 50% от хората са считали, че оръжие, че смъртоносно оръжие би следвало да бъде носено така по улицата от полицаите. Аз смятам, че това е просто едно движение. То е свързано с политиката при всички случаи, защото тази розова вълна, за която говорим, която доведе така до едно улевяване на Латинска Америка, със сигурност доведе до една засилена криминална активност. И няколко години след като тази вълна се разви, точно там, откъдето тръгна, откъдето се разви, там се проявяват и тези проблеми. Така че считам, че традиционно критикуваните за много меки леви лидери, този път така показват, че са по-подготвени. Но наистина най-показателното име, особено в Чили, когато се говори за налагане на по-тежки мерки, не на някой чилиец, а винаги говорим за Наиб Букеле, президента на Ел Салвадор, за който много път сме говорили, който построи мега затвори, който затвори 7% от младото население на страната. Затвори често просто заради една татуировка.
Там има над 70 000 вече арестувани. Някои от тях без никакви обвинения. И този президент среща над 90% одобрение от обществото. Как си обясняваме това? При положение, че при 70 000 арестувани, много голяма част от обществото имат роднини в затворите в момента. Вероятно подкрепят роднините си, не толкова това, което прави правителството, но същото време одобрението за президента е 90%. Ами много интересно. Действително изглежда нереалистично, защото по предварителни данни поне 30% от обществото е по някакъв начин замесено с бандите. Тези най-известни салвадорски банди MS-13 и 18-та улица, които тероризират, знаете, и затворите в САЩ и в Колумбия, има в Мексико, са така отдавна излезли от Ел-Салвадор явления. Известни с изключителна жестокост, тежки престъпления, човешкият живот не струва нищо, хора ги намираха всеки ден по канавките на пътищата. Така че от една страна, наистина, числата изглеждат странни. От друга страна, вижте, дори да имате член от семейството замесен в организирана престъпност, без подобен вид твърда ръка, няма как да, това да се изкорени от обществото. Когато то е толкова вече инфилтрирано, друг е проблем и отново, че имаме съмнения за, така, за корупция много сериозна в Ел-Салвадор отново с тези случаи. За това, че големите всъщност престъпни босовете не са там, където трябва да бъдат. Че всъщност акцията е доста повече така, за, точно за показност. С тези огромни мащаби, без тя всъщност действително да има капацитета да наложи реални присъди на хората, които реално са извършвали престъпления. Така че този въпрос остава отворен, но е притеснително колко популярна е тази история. Селскостопански регион в Ел-Салвадор, който е по-голям от Нью-Йорк Сити, осъмна тази седмица, обграден от хиляди военни в мащабна операция за издирване и арестуване на членове на престъпни банди. Акцията е наредена лично от президента Букеле, който очевидно затяга все повече и повече примката. Дава ли това обаче някакъв реален ефект, ако тези масови арести в крайна сметка не достигат до главатарите на бандите и до най-високите нива? Да, става дума за региона Кабаняс. Действително, това не е и за пръв път един цял регион да бъде обграден. Доколко дава резултати, честно казвам, не мога да кажа, защото ние все още нямаме много така осъдителни присъди. По-скоро хората в момента са масово задържани, арестувани. В момента се опитват да въведат закон в Ел-Салвадор, който да позволи масовите дела. До 900 души в едно дело. Точно така, защото бройките са сериозни. Говорим за 70 000 арестувани, което със сигурност не е добра практика. Сигурно ще доведе до много несправедливи ви присъди. И големи съмнения за корупция, кой от тези хиляди всъщност е действително заслужава, как може да определиш вината на такава голяма бройка хора. За съжаление, това създава и много лош имидж на Ел-Салвадор. Президентът каза, цитирам по памет, че гарантира сигурност, че силите на реда ще гарантират сигурността на туристите и така добросъвестните граждани, но как може да стане не това, когато целият регион е обграден, хората не могат да излизат свободно от улица, не могат да ходят на работа, не могат да продължават да ходят на училище, училищата са затворени. Така че това е много сериозен удар на нас и на образование, на икономика изобщо дългосрочно. Дано да има резултатите, които се търсят за така изкореняване на престъпността. Букеле нарича себе си най-готиният диктатор в света. През февруари предстоят избори в Ел-Салвадор, на които след промени в Конституцията, които той инициира, ще може да се кандидатира за втори мандат. Сигурна ли е неговата победа от настояща гледна точка? В Латинска Америка нищо не може да бъде сигурна. Има още време. До тогава виждали сме много по-обрати в последния момент. Но сега изглежда много сигурен. Той доста сериозно е хванал властта. Законодателна, изпълнителна. Има така сериозно влияние върху целия политически живот държавата, а вече и върху така, при всички случаи 70 000 в затвора, до голяма степен е овладял това, което е било и е показателно, че хората по улиците, когато гледате интервюта, аз гледам разни на
нативни журналисти, които така пътуват свободно, действително се чувства много по-свободно. Често хората казват, ей, сега където говорихме, преди не бихме могли да разговаряме. Тоест, със сигурност има едно голямо, така, след толкова години на страдания, трябва да кажем, че това е държава, на която големият брат САЩ, всъщност, дълго време не й позволяваше тя да се развива свободно. Тя не е достигнала сама в това. Тя, както термина бананови републики, чрез едни серия на зависимости, на неизгодни договори, подписвани с корумпирани правителства, бяхме свикнали, че Елсавадор произвежда кафе. Много хубаво кафе и толкова. Това им беше отредено в световния пазар, докато те наистина с едно добро управление могат да бъдат чудесна туристическа дестинация. Прекрасно стига място. Да се реши този проблем с сигурността. Аз искам обаче да се върна в края на нашия разговор в Чили, където има една много интересна форма на протест срещу полицейското насилие. Една музикална група я предприема. Нейните членове са частично или напълно ослепели от удари с наряди по време на протестите в края на 2019 и началото на 2020 година, в овладяването на които полицията използва гумени куршуми. Групата Асия Ла Виктория използва изкуството, за да призове за мир и спазване на човешките права. Предлагам да чуем кратка част от тяхна песен, наречена Трагичната история. Es una terrible historia. Доста популярна в социалните мрежи, не само в Чили, извън границите на страната. Могат ли подобен тип прояви да са израз на общественото недоволство с полицейския произвол и насилието и да провокират някаква по-голяма вълна срещу тези процеси? Би следвало. Нека да кажем, че това са... групата е съставена от членове, които изцяло или частично са загубили своето зрение по време на това полицейско нападение. Напълно необосновано срещу протестиращи, срещу правителството граждани, невъоръжени. 30 души бяха убити и 400 са някакви зрителни перманентни увреждания. Представете, това наистина много сериозно. Това са хора, които са буквално стреляни в главата, в лицето от собствената им полиция. Всеки един човек по всеки начин, по който може би трябвало да помогне, и всъщност тези хора са се запознали чрез неправителствена организация, чрез която им е осигурявала помощ. Но е много интересно, трагично, един от лицата на групата, една от най-известните лица на това клане. Това, което обиколи целия свят на един човек, наистина потресаваща снимка. Всъщност сега го виждаме, че той е така възстановен, доколкото може. И в момента се бори за повече справедливост. Със сигурност има нужда, защото там на Интернешнъл знаем, че от 11 000 случая за миналата година на докладвано превишаване на полицейските сили, на полицейски произвол, както има в България, се казва, има състав в наказателния кодекс, има само 140 обвинения. А осъдителните присъди са, може да ги борим на едната ръка. Така че със сигурност, дори в Чили, което го познаваме като едно спокойно място, в момента има проблем. Има. Казахме отново, че одобриха огнестрелно оръжие, одобриха дори така наречените много бързи полуавтоматични и напълно автоматични оръжия, които винаги са свързани с много смърт. И няколко тинейджери, известни случаи през годините, преди да бъдат забранени тези оръжия за едно десетилетие, които сега се връщат отново в законодателството, имаше няколко случаи на тинейджери, на съвсем млади лица, които загубиха живота си по този начин и също бяха предизвикали краткотрайни протести, но ето виждаме, че отново това влиза в законодателството. Много е тънък баланс между поддържането на сигурността, борбата с престъпността и спазването на човешките права и свободите в Латинска Америка. И не само, разбира се, но виждаме, че всяко правителство има собствен подход и е интересно как ще се развият нещата. Много благодаря, Стоил, за този разговор. Беше удоволствие да се видим в ефира.